потани пергамаки среќа. Амаро прво радост, прво бебе, денгама ко живото војна. Покана. Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Ася и моя съпруг Крашко имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно рождения ден на нашата прекрасна дъщеря Йоана. Тържеството ще се състои на 11 юни 2021 година в квартал Вулкан пред дома ни. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Митко Бенд, а вашите незабравими спомени ще запечатва студио Димитрови. Благодарим ви, очакваме ви! Amaro prvo radost, prvo bebe, deнгама ко живото војна. Амаро кер повесело пратинела мен и среќа. Ке те сала ко генела мобило Андра оперела. Апела пе манге са те гавлете ке си наволе ах бедела. А ке перела харина свало моbogi tresinela. Me chove falinena, me jujo penena, coi sole di kena, simpatično penena. Me chove falinena, me jujo penena, coi sole di kena, simpatično penena. Baba araklo, olsa kraljo.